Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Добра стига, приятели! Отново на балетна вълна, отново ехо от балетният конкурс във Варна. Аз съм Кирил Даспарухов, а вие с Минути за култура. Правя едно много странно въведение, защото има и криминален характер, по обясними причини. Не успях 65-та година да гледам балетният конкурс във Варна. От 66-та проследявам всичко. Но имах златния шанс да наблюдавам златната медалистка Лойпа Арухо в София, в Лебедово езеро. Но как я гледах? Разказвам. В 6 часа сутринта чакам за билети. Една вита опашка по слабите нагоре. Отваря в 9 часа, билети няма. Продадени са по посолство, учреждение, еди какво си, и ние, любителите на балетното изкуство, не успяхме да си купим билети. Нещо ми штракна отвътре и аз купих билети за следващ ден, за съвсем друга постановка. И предупреждавам моите съквартиранти да бъдат костюмирани с вратовръзки и влизаме в Софийската опера за първи път. Оплашени от огледалата, щяхме да се блъснем в едно от тях. Влизаме на партера и по някакво стечение на обстоятелствата 4 места свободни едно за друго. И ние сядаме. Колко му е. Наслаждаваме се и не вярваме това, което виждаме. Одета и принц Зигфрид. Идва антракт. Пилееме се и се връщаме. Нашите места са взети от телевизионен екип. И не вижда, че се шмотаеме на партера и не искат билетите. И като хукнахме нагоре към втория етаж, добре, че знаех стълбите къде са, в момента, който влизаме, изгасих осветлението и започна второто действие, където има едно неповторимо адажо, а телевизията точно това снима. И това беше моята първа среща с Лойпа Арухо. Толкова години по-късно тя е член на международното жури на 28-то издание. Разказах и тези неща съзнателно, за да имам по-топла, по-добра връзка и да предразположа за откровения, а тези откровения ще започнат и така. Скъпа Лойпа, безкрайно се радвам за това, че ще разговаряме и питам, след толкова бляскави и неповторими сезони на балетните сцени по света, какво проумя Лойпа Арухо чрез балета? Каква е нейната философия за живота? Ballet has been for me my reason for living. Not my way of living, but my reason for living. Ballet has guided me. За мен балетът е причината, поради която живея. Не начин на живот, но причината да живея. Балетът ме е водил и ми е помагал в най-тежките моменти от живота ми. Балетът ме е вдъхновявал да постигна много неща и съм постигала повече и повече именно поради любовта, поради възхищението, което съм получавала от моята публика. Това, че след толкова години хората ме помнят, означава много за мен. Означава, че съм им дала нещо, а това е, може би, любов. Това е най-важното, което артистът може да получи. Така че благодаря на Бога, че Бог ми е подарил нещо, с което аз от своя страна успях да създам много приятелства, да посетя много държави и да постигна много. Кое беше водещо при подготовката на ролите ви? Без значение дали е класика или модерен балет. Характера на героинята, точността на хореографския текст или артистичния стил, артистичното изригване? I have always believed that those are things that cannot be separated one from another. Мисля, че това са неразделно свързани неща. Когато започне човек да работи по една нова роля, той трябва, разбира се, да постигне високи стандарти в техниката. Необходимо е да разбере кой е, какъв е характер, какъв е персонажа, който представлява на сцената и, разбира се, трябва да знае какъв е стила на съответния балет. Дали той е 19 век, дали е 20 век, защото смятам, че всяка епоха си има свой собствен стил и именно това човек трябва да разбира, когато подготвя ролята.
Какво запечатахте за Варна, за винаги от Варна, като неповторим спомен? Усмивката ви издава нещо. Varna has a very special place in my heart. Варна има много изключително, взема изключително място в сърцето ми. First, because the Cuban ballet school Първо, was защото кубинската балетна was школа recognized here, беше разпозната тук във Варна. and also because it was my first participation in a Това беше concourse, първото ми участие в конкурс and I got Zlatan medal. и получих златния медал. And I will never forget Никога няма да забравя my first dance. първото си изпълнение, It was Black Swan, Черния лебед. and I had to stay. И We had трябваше prepared for me to be on stage, looking at the back. Да And I remember the smoke излеза на coming out of сцената my body и видях, че от мене се дига пушек, пара. because it was 11 degrees, and Защото that for a беше Cuban 11 градуса, за кубинец it's a very cold това е winter. много студена зимна Winter. вечер. But I think it helped me a lot Мисля обаче, because че I това think много I ми have something of a помогна, devil inside of me, защото мисля, че в мен се крие някакво дяволче. and I enjoyed every step И of it. за мен всяка стъпка беше удоволствие. And then След това getting to know Iran, се шопска запознах салат с и мешана скара. Айрана, шопската салата и мешаната скара. А как приехте поканата да бъдете член на балетният конкурс и как журирахте? Успяхте ли да се освободите от чувството си, че някога и вие сте играли, а сега трябва да съдите младите балетни артисти? How did you take the invitation to be a jury member, and could you rid yourself of the feeling that you yourself have been dancing so that you could objectively judge the young dancers? I was very honored, especially when they За мен invited беше me голяма in чест, 2004 особено когато през 2004 година ме when поканиха. Emil Dimitrov Емил Димитров had the kindness to invite me, and when he беше invited така the first любезен Latin medal да from ме different покани, countries. и той покани златните медалисти от различни And we were държави. here with Natalia Така че бяхме тук Makarova заедно с and Наталия dancers Макарова who were in my year concours. изпълнители, които участваха в конкурса в годината, когато аз се явявах. And having been there, И самия having факт, been on stage че many сме years ago, били на сцената заедно преди много години, I have tried never to forget опитвам се никога да не забравя the beauty of this stage красотата на тази сцена, and this atmosphere that you have in the Letni в Theatre летния театър. that helps you so much И to това dance. много помага на изпълнението. So even if you're Така nervous, че дори човек да е притеснен, there's a moment where идва you момента, feel so happy to в be който there, човек and се чувства толкова щастлив, че просто е там. it helps so much to И dance. това много помага на изпълнението. И какви критерии трябва да отговарят днес съвременния балетен артист? Which are the criteria that the contemporary ballet dancer must meet today? I think for a dancer of nowadays, you cannot only stick to classic, Изпълнителят в днешно време не може да се придържа само към класиката. but you have to be able to get out of your comfort zone Трябва да може да излезе от зоната си на комфорт and go into this immense way of moving, which has да влезе в no тези frontiers. движения, за които няма граници. But never forget that even the most Но никога да не забравя, че дори современный movement най-съвременните has to be движения guided by a soul and by трябва something да to се say. подчиняват на душата и на желанието човек да каже нещо. На много сцени сте гостували, имате неповторими спомени, но аз искам да попитам спомена ви от гастрола в Софийската опера, фурора, който сте предизвикали в Большой театър и спомен от участието в театъра на Морис Бежар в Лозана. Dancing in Sofia, the furor in Bolshoi that you provoked, and dancing at the Bejar Theatre in Lausanne. What are your memories? Not only Sofia, Stara Zagora и Plovdiv. Не само в София, но и в Стара Загора и в Пловдив. And
Well, I think every public is different, and I think only всяка by публика е различна. being И honest само когато човек е and really искрен being yourself and giving и all бъде what you себе have си, as дава a всичко от себе as a си, human being, that's като what личност. makes you different as a dancer. това е различното от всеки изпълнител. And Sofia was very special because it Sofia was right за мен away беше about нещо after изключително. my gold medal, and also because Защото Sofia гостувах там веднага след makes златния медал. it's Bulgaria, and Bulgaria Все it's пак already important in my София life. е България. And България then е много Bolshoi, важна за мен. we know what А Bolshoi is. Болшой, всички знаем какво е Болшой. And with Bejar is to work. I had worked with Roland Petit, which was one Се работи с Бежар one of и the с Ролан Пети. 9 high names and very important names in French ballet. And then I had най-важните имена на френския and then I балет. had the opportunity, honor to Имах възможността, it was честа. very interesting because I was teaching at Maurice with Maurice Интересно е, защото in с Maurice Maurice Bejar Ballet Bejar Lausanne, and и аз then преподавах в after one class I was still Lausanne. working. I was still Аз все още работех, active. бях I was активна. really taking classes with another teacher, and then he и came and he said, участвах в класа на I have друг a педагог. I have a role for you Той in my дойде next при мен и ми ballet. каза, имам роля за вас в следващия It си was балет. called 1789 et nous, 1789 and us. He's the ballet he made for the anniversary of the 200th anniversary of the French Revolution. Балета се казва 1789 и ние. Той е посветен на годишнината от втората година And then he said, И той you are going каза, to be the revolutionary. ти You're the only one ще who can do бъдеш it. революционерката, защото само ти можеш да го изиграеш. And also with Bejar, I have a very И с Бежар nice remembering is that имам when I went to един Moscow to the чудесен concourse, спомен, когато отидох в Москва на конкурса. the Cuban company was in Brussels, Кубинския балет беше в Брюксел. and I went to learn with him Veven Opus 5. It's a Аз very nice работих с piece. него, за да подготвя Вевен Опус 5. Много хубаво So изпълнение, много хубав so номер. when I went to dance at the concourse, И когато I отидох brought да that танцувам на as the конкурса, contemporary thing. това беше съвременното ми изпълнение. And there was a moment that where they say Имаше that we един couldn't dance момент, Bejar. в който ни казаха, че не можем да танцуваме Бежар. And then our teacher Fernando Alonso said, well, then we go back Нашият home педагог Фернандо Алонсо каза, в такъв случай си отиваме. and we dance Bejar. И ние си танцувахме Бежар. Как продължават традициите в кубинския балет днес? How is tradition retained in the Cuban ballet of today? Well, I think it carries on. It has a very Мисля, very че strong традицията school. продължава. Нашата школа е много силна. I think that while if you have a strong school, that's a И guarantee you have the dancers. Когато школата е силна, това е гаранция, че ще има изпълнители. And I think most of the what it is the history of the Cuban ballet after Смятам, че revolution, по-голямата част от историята на кубинския балет след революцията, except Mirta and Josefina who след Мирта и died, Косефина, които and they починаха. also were here in Varna. Те също са били тук във Варна. We are all around, so that Всички ние продължаваме да присъстваме. means that we can still handle, школата. give back what Ние was all the work that Fernando можем да had done with us. продължим и да научим младите на това, което Фернандо научи So нас. with the tradition, we Така че also can give the традицията, experiences we have learned and може achieved да бъде in our запазена, lives, но освен dancing това, ние можем да дадем на младите това, което сме получили вследствие in на different опита places си, на това, and че сме working with танцували different на choreographers. много места, различни места с различни хореографии. Позволявам си такъв въпрос зад бариерата на личното. Искам да разбера каква жена е всъщност Лойпа Араухо, като майка, като съпруга, като приятелка, извън балета. I had a mother who was a teacher who loved Майка music. ми She was a very беше good piano player. Преподавател, тя обожаваше музиката и беше много добра My пианистка. father was a doctor, Баща ми беше лекар, psychiatrist doctor, психиатър
also loved music. Също обожаваше музиката. So my life started loving music. Така че моят живот започна с любовта към музиката. I was a very girl that was moving all the time. Бях много жизнено дете. So the only way they could put me down was to sit me on a chair and said, you don't move from there. Успокоят беше да ме сложат на някой стол и да ми кажат да не мърдам оттам. So that's why they thought maybe in ballet I will lose some of my energy. Може би чрез балета ще изразходвам част от енергията си. And then it became my life. След това той се превърна в мой живот. I was married with Asari, who was my partner here. За Асари, той ми беше партньора и тук. And then на конкурса. Life took us apart. След това животът ни раздели. And then I married a movie director. И се омъжих в последствие за режисьор на филм. To whom I was married for 33 years. За когото бях жена на 33 години. And then he died 10 years ago. А преди 10 години той почина. So all I think have left. My sister was also a dancer, but she died също беше 9 years ago. Тя почина преди 9 години. And I still have her daughter. I never had children, but her daughter is like my daughter, and now she has 2 kids. Но нейната дъщеря ми е като моя дъщеря, така че сега тя има 2 деца. And that's the most cherished thing I have in my life. И това е най-скъпото, And което they're still имам in в живота Cuba. си. Те са в Куба. So my heart is divided in my Така teaching че and working. Сърцето ми е разделено. Аз работя, преподавам. And the family I have. And I also have another 3 brothers. They have nothing to do with dance. От друга страна е семейството. Имам още 3 братя, които обаче нямат нищо общо с балета. And one daughter of one of my brothers, she's a dancer, but she's gone into the contemporary thing. На един от братята ми също е балерина, но тя предпочита съвременните. So the rest of the family has nothing to do with ballet. Изпълнение, така че останалите ми роднини нямат нищо общо с балет. Тя случайно ли попадна в балета? Did you end up in ballet by accident? Yes, it was just a form of keeping me quiet and losing some energy. Да ме накарат да мирувам и да изразходвам част от енергията. I used to love it very much. Много ми беше приятно. But it wasn't until I was 14 or 15 that I realized that I couldn't do anything else. На 14-15 годишна възраст си дадох сметка, че не бих могла да се занимавам с нищо друго. Even though my parents said that I had to finish school because they настояваха да завърша училище. Глупа балерина I could not be. Защото те смятаха, че не мога да бъда глупава балерина. Тъй като много варници, много българи ви познават, обичат и уважават, позволете си обращение към тях, чрез ефира на телевизия Черно море. Many people in Varna love you, know you. Would you like to say something to them through the TV? I love them too. И аз ги обичам. Аз само добавям, уважаеми телевизионни зрители, че ако през 65-та година тя получи златен медал на балетният конкурс във Варна, 2 години по-късно на балетния конкурс в Москва тя печели сребърен медал, но в нейната кариера има невероятни гастроли, прима балерина на кубинския балет, да не говори за това, че дълги години била и в балета на Марсилия. През 70-та година получава златна звезда на фестивала Шанзелизе и един от кавалерите на почетният легион на Франция. И нищо това не е случайно. Аз съм убеден, че така както преподава в балетната академия това лято във Варна, тя ще бъде поканена отново и този разговор, който започнах с нея, ще има своето продължение. Благодаря ви, че бяхме заедно и че се вълнувахме и с днешна дата за балетния конкурс във Варна, най-емблематичния и най-разпознаваемия в света. Благодаря ви.